Така виждаме колко важна е средата, въздействието на семейната среда. Продължаваме разговора. Значи, това, което видяхме, звучи доста обнадеждаващо, макар че онзи ден в уводно заглавие беше изведено с големи букви, че една ромска булка десна струва 4000 лева. Те се продават доста млади, но нека да чуем зрителя първо по телефона и тогава продължаваме. Да, слушаме ви. Добро утро. Добро утро. Гледам разговора ви още от самото начало и имам няколко така въпроса и искам да изкажа мнението си. Слушам. Първо искам да кажа, че циганин не е обидна дума. Дори тя е заложена в етимологията на множество езици, на немски език. По този въпрос се разбрахме в самото начало. Да, точно така. Не виждам защо трябва непременно да държат тези хора да се наричат роми, при условие, че това не е толкова важно в случая. Но има нещо, което мен силно ме възмущава, искам да го споделя и да се чуе и моето мнение. Лично аз вече 15-20 години се чувствам много обидена. Чувствам се много обидена, защото тези хора отказват да се интегрират. И тези хора отказват да се интегрират в голямата си част. Разбира се, че има изключения. Но над 90% те не искат и по никакъв начин не желаят да свикнат с правилата, които има изградени в едно общество. И колкото и милиони и милиарди да се отделят за различни програми, мен ми се струва, че това е една кауза пердута. Добре, благодаря. Не искам да ви кажа и още нещо. Да. Днес много ми се иска по някакъв начин тези многобройни организации в страната, които се занимават с подобни програми, може би вече е крайно време да обърнат внимание на такива като мен или на такива като на сина ми, който е млад, образован човек с чужди езици, с компютърна грамотност и който е от утре на трудовата борса. Искам да знам дали някой ще се погрижи за неговата интеграция утре. Добре, аз мога да разчитам на някаква неправителствена организация, която да ми помогне. Разбрах ви, госпожо, благодаря за вашето мнение. Ако има други зрители да заповядат. Сега, тъй като... Права го служат. Тя е абсолютно права. Но тъй като видяхме един положителен пример от този репортаж, колко е важна семейната среда и личния пример. Но от друга страна, по-голямата част, значи не говорим за изключенията, по-голямата част, да кажем, младите ромки или циганки ги продават, търгуват с тях като със сток. Въпросът е следния. За вашата, как да кажа, за вашата представителност. Има маса ромски фондации, няколко ромски партии. Искам да видя на национално равнище, кои са вашите авторитети, които наистина водят вашия етнос към просперитет и към как да кажа, към цивилизацията. Извинявам се, ако това ви обижда. Не ме обижда, напротив, това е истинската дума. Господин водещ, така с дълбока уважителност към предаването и към всички хора, определено тези проблеми няма да спрат и хубаво, че ги коментираме, но... ние трябва да ги коментираме доста по-често. По-често, да, точно така. Да търсим решение, защото само с приказка няма да стане. Няма да стане. Така е, наистина. Преди малко се споменах, аз съм на 35. Съжалявам, че себе си посочвам като пример, но аз не съм представителна извадка за страната. Нали, както каза господин Каракачанов, вие сте някои изключение. На 35 още не съм семейен. Не ми е проблем. Да, на повечето хора виждаме, че статистически ромите си вече. Да, определено мои набори имат внуци. Следващ зрител и продължаваме. Следващ зрител. Добро утро. Ало. Добро утро. Добро утро. Може ли вестника с... Добро утро. Слушаме ли? Не. Току-що се връщам от работа и го чувам. Кажете, как прекарахте работната смяна? Аз съм израснал между българи. Учил съм българско училище. Така? Да. И аз съм ром, който 11 години съм учил между българите. И искам да го попитам, защо по Живково време има в ромските гета училища? Защо тогава не са ги смесили още с българи? Това ли е въпросът ви? Това ли е въпросът ви? И още нещо. Да? Защо когато вие представете си, например, вашия син или вашето внуче да учи между 1000-2000 цигани в едно училище, ще се справи ли според вас?
Ами вижте, ако нивото в училището е каквото трябва да бъде, няма значение кой е мнозинство и кой е малцинство в училище, защото чисто демографски, както върват нещата, след 40 години може да се окаже точно такава картина, каквато вие описвате. Ето ви тази публикация, която искате отговорете на въпроса. Относно това, което и госпожата каза. Аз искам само пред камерите да покажа, да не излезне като... Това е публикация в Уикенд, давайте по-бързо времето на Циганка е най-интелигентната българка. И тук господин Каракачанов искам също да ми отговори на въпроса. 42 годишна ромка от София е най-умната българка. Добре, господин Николов, знаем тази публикация. Да. Публикацията е доста анонимна. Да, радостно работи като чистачка и метачка. Добре, господин Николов, тъй като публикацията е доста анонимна и малко обидна според мен за най-интелигентната българка, аз ви моля да ми помогнете да намерим тази жена и да поканим това студио. Познавам я лично, ще се постаря, стига тя да поиска, ще поканим да се представя като обществото. Нека да минем конкретно към въпроса. Какъв е проблема какъв е така нареченият цигански проблем? Първо, че това население беше научено последните 20 години от българските политици, разбира се, че има само права и че няма задължения. И тъй като това е най-евтиният електорат, който можеш да излъжеш лесно, или да можеш лесно да купиш, момент, да ме прекъсвате. Само искам да добавя. Не ме прекъсвай. Като свършиш, ще ме допълниш. Може да купиш лесно. Българските политици десетилетия вече, второ десетилетие наред, им обещаваха всичко и на практика си затваряха очите за това, че тези хора не се интегрират. Имаме Конституция в Република България. В тази Конституция пише: основното образование до 16 годишна възраст е безплатно и задължително. Секунда. Имаме също време секунда, зрителка на телефона. Явно сме провокирали интереса, да не караме да чакат зрителите. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Аз имам един апел към всички българи. За Бога, огледайте се. Огледайте се и помислете какво ще стане след 20 години. Огледайте се, вижте мръсотията около нас, престъпността, мръсните цигани, мръсните кофи около нас. Огледайте се, вижте какво се случва. Това прозвуча леко обидно. Благодаря за мнението ви. Това е много важен въпрос и за това държавата, искам в този контекст да говорите, тъй като чисто демографски последните изследвания показват приръста на отделните етноси. Какво ще се случи? Социалната политика на България е другия проблем. Защото една част от тези, специално жени, които се обажат и ще се обажат в перспектива, и тази жена, която каза: аз съм млада и имам образование, сина ми завърши и знае езици, за него няма 1 лев помощ или някаква интеграция. Едно младо... Момент само. Аз познавам поне 5-6 многодетни български семейства, като казвам многодетни, от 4-5 деца до 7-8 деца. В тези семейства и бащата и майката са хора, завършили висше образование. В тези семейства децата ходят или са завършили вече училище и учат в университети. На тях държавата не помага, защото майката и бащата са работещи, вземат по 300-400-500 лева и за тях няма помощи. В същото време, искам да чуя от вас, ако позволите да ви задам въпрос. За циганите има едни пари. И също за циганите какви пари има? Много интересно от държавата или от Европейския съюз? Няма значение от къде. Ето ви пари, връщате си ромите тук на една няма ви Николов, няма значение от къде. Има значение. Знаете ли какво е значението? Значението е да се раждат деца в циганска общност, което е професия. Чакай сега, имаш много деца, получаваш помощи. Пак на кило, факти не са такива. Господин Каракачанов, искам само да кажа нещо с... Колко е неграмотността сред циганската общност? Добре, задавам конкретен въпрос. Задавам въпрос. Колко е неграмотността? Ами по-голяма отколко на българската. Колко по-голяма с 10% да е. 72-3% от много е голяма. Извинявай, има в момента 6000 студента. Има 3500 висшиста. От половин милион 6000 студента. Не дайте. Много ви моля. Пак някакви такива не твърдам, това са факт нещата. Факт нещата не са по този начин. Господин Николов, проверете се. Какво искате сега? Някой да продължава да налива пари в една бездънна яма, да дава едни пари
и да няма никакъв ефект. И да продължаваме да ни крадат, Държавата няма, но с расистски отношения, дискриминационно отношение от страна на държавата и на хората няма да когато дойдат стане. ми оберат градината, аз какво да кажа? Ела ми запали и къщата ли? Не е вярно. Не, ще извада пушката, ще извада картечницата. Ама добре, това са определени хора. Как определени хора? Това всички няма ти моменти не ме обиждаш. Не те обиждам, но питам. Ако отидем в твоя роден град Самоков и попитаме българите, доволни ли са от това, което им се случва, съжителствайки със своите съграждани роми? Нали знаеш какъв ще бъде отговора? Какъв ще бъде? Айде провери го. Сега, извинявайте много. Превирахме разговора точно като на женския пазар. Аз исках да се води диалог. Оставих ви да си се така надприказвате. Въпросът е друг. Аз искам да чуя от вас. Все пак, като говорим за държавата и за институциите, защото много лесно да се каже. Фактите са факти. Огромен процент неграмотност. Неконкурентност на пазара на труда. Сега, чел съм редица разработки. Как в Америка, които знаете какъв проблем и каква история имат с интеграцията на чернокожите, защото вече негър е забранена дума. Но, например, един от основните въпроси е, че социалната помощ, която получават безработните, е по-добра, отколкото това, което се предлага на пазара на труда. И кой е този, който вместо да седи, да лежи, да чака социалната помощ, ще ходи да се труди? Така че проблема е доста сложен, много обхватен. Не го приемете така лично. Защото в крайна сметка, пак казвам, колкото повече хора като вас, които се заявят в обществото, доведете тази жена. Защото не остана време да поговорим за ромските партии, Това е ключовия момент. Ето ти ключовия момент за ромските партии. Това са тези, които капсулират и имат интерес, но благодарение на понеже са сателит на българските партии и крайно време, българските партии. Господин Каракачанов, вие като човек, който все пак казвате, че сте така добронамерен, че виждате много по-отвътре нещата. Има ли един ром, който да сте привлекли във вашата политическа формация? Има, разбира се. Който да кажете, това е нашия представител, който ние искаме и работиме с него. Не може да говорим и да фърляме... Ние не ги делиме хората. Не, чакай, само да си довърша. Мисълта ми беше следната. Имаме една минута на разположение. Мисълта ми беше следната. Все пак, да води политика този човек. Но ние не правиме байраци от някой, за да печелиме гласове. И за да довърша, понеже имаме една минута. Докато държавата не забрани равните бракове с закон и заплаха от затвор, преди 16 години бащата и майката, особено за продажба на деца, това в затвора и задължителното образование. Това няма да стане. Докато не влизат хора в затвора за това, че не изпращат децата си да учат, а ги пращат на магистралата да проституират или на пазара да крадат в затвора. Докато образованието действително не стане задължително за тези хора. И като казвам образование, действително образование, а не формално събрание в някакво циганско училище, в което сега убиват номера. Да бъдат ограмотени тези хора. Защото как да го вземеш на работа, идва и го виждаш там от 20 и няколко годишен. Не може да говори български, не може да пише, за компютри не говорим. Това работа да му дадеш. Как да се интегрира? Чуйте ме малко. Няма да можем да се изясним. Няма да можем да изясним днес. Ние сме на подгрупи. Така или иначе, кълдарашката подгрупа, кълдарашите, така наречени сръбските цигани, това са хората, които джипцийстват и казват, че за тех е традиция. Държавата къде е в случая? Времето ни изтече. Когато някой Господа, времето ни изтече. Влиза в затвора. Да влиза. Чувате ли ме? Времето ни изтече. Ние днес няма да можем да изчерпим в дълбочина целият проблем и сигурно ще го продължим, защото тук не стана дума за едно крайно изказване на академик Константин Косев, което беше публикувано в Труд. Благодаря ви за сега. Очаквам ви отново в това студио, очаквам да ни помогнете да намерим най-интелигентната българка, която от ромски произход. Това беше всичко за днес в рубриката "Да разлаем кучетата". Ще се видим отново утре, когато мой гост ще бъде доктор Николай Клинкачев, а вие останете с Златимир Йочев и Николай Боров. Те са приготвили поредната интересна ефирна среща с един млад българин, който само преди броени дни